Имаш ли желание, можеш абсолютно всичко. Може да е бавно, но е така. Защото и ние, като сме били бебета, нито сме могли да говорим, нито да стъп. Абсолютно нищо не сме могли. Така е във всяко едно нещо от живота. Просто хората не го виждат така. И това е. Не трябва да се предаваме, трябва да си имаме някаква цел в живота. И без значение, каквито и да са проблемите, колкото и да е трудно, колкото и да е тежко, винаги има начин. Не си мислете, че сте специални и сте в някаква огромна дупка. Не казвам, че не сте, че нямате проблеми, но винаги има начин. Повярвайте ми. Вярвайте в Бог, бъдете добри хора и просто не се отказвайте. Стискайте зъби, стискайте палци и вярвайте. Не просто да вярвате, действайте. Защото колкото му мислите, толкова повече се бавите и се обърквате. Станете, почнете и не спирайте. Защото всеки един от вас има някаква мечта. Просто някой все още не знае каква е, но пробвайте различни неща. Пробвайте каквото можете. И ще видите, че все нещо ще ви хареса малко повече от останалите неща. И продължавайте. Правете каквото можете. Но никога не стойте на едно място.